активна почивка. Малката красива община Летница има редица примамливи предложения за активна почивка на своите посетители. Осигурени са възможности за различни предпочитания към прекарването на свободното време. Любителите на силни усещания имат възможност да погледнат равнината високо от небесата. По избор можете да осъществите полет с Делта Планер. Ако не сте авантюристи, но обичате природата, тръгнете по някоя от екопатеките. Ще откриете незабравими природни забележителности, древни руини и следи от вековната история на този край. Или просто ще прекарате приятно, като си направите пикник сред зеленината. А може би се чувствате истински добре, като препускате на гърба на кон, докато наоколо тичат сърни, а от клоните на дърветата пада сняг, а слънчевите лъчи се скриват зад хоризонта. Друго древно занимание, на което можете да се отдадете, е стрелба с лък, а за онези, които предпочитат по-модерните методи, има и пушка. Можете да слезете в някои от изумителните пещери в района или пък просто да се порадвате на красивата природа.